Здравейте на всички, добре дошли в новото видео в канала. Днес ще направим малко по-различно видео от досега, а именно влог. И ще ви взема с мен на снимки. Както знаете, в момента се намираме в Америка. Тук-що преди малко станах и съм се направил кафенце. Сега ще ви обясна какво ще правим днес точно. Но да, това са чашите, които имаме за кафе. Както ви бях споменал в първото видео, ще правя и влогове, когато ходя на снимки и когато е по-интересно, има какво да ви покажа. Случаят смятам, че ще е интересно. Заедно с моята приятелка снимаме видеа за един бранд, който ще излезе след няколко месеца. И в момента, както ви бях споменал, се намираме в Америка, по-точно в Колорадо. И ще снимаме тук. Наели сме къща, която е за една нощувка, естествено. Но къща е доста голяма, има и джакузи и мисля, че ще стане много готино. Затова искам да ви взема с нас, да ви покажа каква техника ще нося, да ви покажа различни сетове. Искам да ви покажа и самата къща. И смятам, че ще е доста интересно и различно видео. Общо взето, в момента тя се оправя. Аз ще подготвя багажът, който остава, и след това трябва да помогна на нея за прическата, тъй като прическата е по-специфична. Винаги ни отнема повече време за направата й. В момента е 8:30, би трябвало към 10:30 да сме готови с всичко и да си извикаме Uber и той да ни закара първо до супермаркета, защото трябва да направя ни видеа там. Този супермаркет, до който ще ходим, е и сравнително близко до къщата, но пеша малко ме съмнява, тъй като тук на картата, като показва нещо, че е близко, няма нищо общо с това, което показва в България, че е близко, така че тук всеки използва коли и надявам се да ме чувате и добре, тъй като съм до прозореца за повече светлина и единствена светлина в тази стая е прозореца. Да, сега се оправяме, изпивам си кафето, оправям си багажа и ще се включа по-късно. Пристигнахме в магазина преди малко. Като виждате, тук сме си сложили всички багажи. Аз после ще ви покажа и каква техника съм решил да взема, каква ще ми трябва и някаква част от нещата, които ползваме. Снимахме, мисля, че 2 или 3 видеа. Малко е тегаво, защото по принцип в щатите правят проблеми в магазините, особено ако изкараш камера. Те в България правят проблеми, но там никой не снима. Сега чакам Габриела, тя е до тоалетната и ще снимем още едно видео и ще се запътим към къщата. Общо взето, доволен съм какво снимахме тук. Снимах с телефона предимно просто защото ако изкарам камерата, веднага ще ми направят проблем. Постоянно минават хора, постоянно чакаш и гледаме да не е толкова очевидно, защото хората се чувстват неудобно. Но да, надявам се всичко да е окей за сега. Сега ще се снимем, както казах, още едно видео. Взели сме си някои неща за ядене. Плащаме, отиваме навънка, там имаме да заснемаме още едно видео. Викаме си Uber, който ще ни закара до къщата и там продължаваме. Успяхме да снимаме, даже си взехме Starbucks, като вече го изпихме и в момента чакаме Uber да дойде да ни вземе. Мисля, че след 10 минути ще дойде и после имаме около 15 минути път или 10. В момента най-вероятно е доста шумно, защото съм прибрал микрофона и не го използвам, но няма значение. Ето тук Starbucks е буквално в магазина и като излизаш може да си вземеш и да седнеш, да пинеш. Включвам се отново, пристигнахме в къщата преди 10 минутки, оправихме нещата и седнахме да хапнем. В момента сме на терасата. Това е двора на къщата, която сме. И взето се виждат съседните къщи, не е нещо особено, но да, превързахме пръстите, като на камерата изглежда още по-голям бинт. Да, в момента ядем замразени храни. И между другото не са лоши за замразени храни за $3. Това общо ядем такива храни, тъй като стават много лесно, особено като нещо снимаме цял ден. И предпочитаме просто да ги приготвим за 2 минути в микровълновата. Така че след малко ще ви покажа какво представлява и къщата. Така, естествено навсякъде проверих
и нямаше никакви въженца и работи. Помислих, че това са някакви бутони, но не са. И шторите се дигат просто така. Реално където спреш и я дигаш. И после просто опъваш. Супер странно. Пропочваме с рум тур на къщата, то по-скоро хаус тур. Ето това е входа. Не е нещо особено. Тук си има диванче. И сега влизаме. Ще ви покажа първо горе. Тук има огледалце. Стълбите, те са доста стръмнички. Така е, като се качиш горе. Тук има две кресла, нещо такова столчета. Тази розова спалня. Това е гледката. Продължаваме нататъка. Така, това е най-голямата спалня, която е с баня. И тераска. Тераската, която ви показах от видеото, в което ядем. Готино е вънка. Малко е топло в момента, но това има и климатици. Та да, тук е спалня с баня. Има и туалетна. Иначе банята е топ. Има си ваничка. Тук може си правиш кеф. Ти е готинко. И тук има някакво килярче пак. Та да, това е отгоре. Сега слизаме надолу. Така насам. Общо взето има каминка. Тук е трапезарията. Това са неща, които ползвахме за видеото. Много ме кефи тук хола заедно с кухнята. Има и доста неща, които са оставили хората. Всякакви видове блендери, уреди, кафемашини, мултикукъри, каквото се сетите. Общо взето е много оборудвана къща и много добре направено. Тук насам имаме пералня сушилня. Тук има още една баня, която е за долния етаж с туалетна. Другата спалня, която е много странно разположена по тъгъл, но също е много добре направена. И тук не знам какво има. Най-вероятно някакъв килер или гардероб. Да, някакъв трешник. И сега остава само да ви покажа двора. Тук има и една люлка по средата на хола. Това е джакузито. В момента е покрито. После като го отворим, ще ви покажа как става и как работи. Тук има и барбекю. Но това цялото е двора за тази къща и е доста широк. И да, иначе вечер тези лампи, доколкото видях на снимките, светят и става много готино с джакузито, така че сигурно ще ви покажа. Ние сега продължаваме да снимаме. Заснехме, мисля, че 3 видеа в къщата. Ще включа по-късно, когато има какво да ви покажа. Не съм ви показал още техниката, която взех, но след малко, като почиваме, ще ви направя видео с техниката. В момента е към 5 часа, след обед, естествено. И сега ще ви покажа техниката, която съм взел за снимки и реално нещата, които използвам най-често. Така, видеята ги снимам с ZV-E10, която ми е основната първа камера, която имам. И въпреки, че се води влог камера, аз съм много доволен от нея, тъй като си взех и този обектив, който е на Samyang 2470 на 2.8. И общо взето ми вършат работа в почти всяка една ситуация, в която се налага да снимам. Естествено, в къща, в апартамент също не е удобно да се снима с 2470 обектив, особено когато използваш и камера с кроп сензор, защото от 24 мм това става на 30 и нещо и доста ограничава, но в случая снимаме в доста широки къщи, точно и затова подбираме добре апартаментите и къщите, в които снимаме, така че нямам особен проблем с обектива. Много рядко, примерно от 50 видеа, 2 ще ми се наложи да използвам китови обектив, който е 16-50. Да, така че снимам предимно с това. Главно и за повечето видеа използвам този статив. Той е на K&F Concept. Ако искате, мога да направя видео и за статива, защо избрах този. Според мен е много добър вариант, между другото, за парите си. Лаптопа, естествено, който видяхте в първото видео още. Веднага след като свършим снимките си, как прехвърлям всички файлове на компютъра, за да мога да ги прегледам и да съм сигурен, че са на самия компютър. В случая, като снимаме навънка, използвам този ND филтър. Видеото за него мисля, че още няма да е излезнало, а може и да е излезнало, не съм сигурен. Но да, когато снимам навънка и използвам този филтър и нещо много важно, тази лампа, която се води M40, като я напишете в повечето сайтове, ето това, дори не мога да произнеса името, ще ви го ограда на екрана, но като напишете M40 и името на лампата на производителя, ще ви излезе. Мисля, че струваше около 200 лева
и съм доста доволен, много свети. Може да настроиш и температурата от жълта топла светлина до студена. И също съм много доволен от нея, може да се закачиш и на статив, както в повечето случаи правя. Но единственият минус е, че батерията пада много бързо, когато я използваш на максимум светлина. Но няма никакъв проблем да я ползваш, докато е включена в контакт. И общо взето, това са нещата, които използвам за снимките, които правим в момента. И тези микрофони на DJI, които им бях направил анбоксинг в другият канал, но не ми се налага да ги ползвам в момента, защото видеята не са с говорене и ги нося само за влоговете сега. Така че в момента почиваме и след малко продължаваме до не знам колко часа, може би до късно вечерта, за да може да се възползваме максимално от целия ден и така. Включвам се отново, минаха 5 часа от последното, не, глупости, 3 часа от последното включване. В момента е 8:30 някъде и за сега сме доста доволни от работата, която свършихме. Не знам колко още ще снимаме, имам още няколко неща, които искам да направим, но и да не ги направим няма да е проблем, тъй като сме доста напред и сме доста уморени. Реално, ако сте гледали общите ни видеа в YouTube канала, знаете, че работим почти всеки ден тук. Буквално всеки ден, почиваме само 2 дена в месеца. И работим по 12-13 часа на ден, което е много уморително. И вчера бяхме на работа и днес пак станахме рано. Вчера си легнах към 1, защото бях да снимам звездите, между другото, но не знам още как са получили снимките, тъй като нямах време да ги погледна. Ако е станало нещо интересно, ще ги включа. Общо взето си легнахме много късно, към 2. И за мен това тук е късно, тъй като в принцип ставаме всеки ден в 6 и си лягаме към 11-12. Но вчера си легнах към 2 и днес пак станах в 7. И цял ден снимаме, навънка бяхме доста време да снимаме. Сега ще прегледам материала, който имаме до момента. Дали всичко е точно, мисля, че всичко трябва да е наред, тъй като винаги проверявам постоянно. Ще си направя нещо за вечеря, може би пак от тези замразените храни, тъй като няма кога да се готви, ние нищо не сме купили за готвене. След това искаме да си пуснем джакузито, малко да си починем в него и да си пуснем нещо за гледане, тъй като телевизорът е огромен. Но да, общо взето така стоят нещата в момента. Утре сутринта ще се включа също да ви кажа някои други работи и сутринта имам да снимам още едно друго видео. Това между другото е енергийна напитка, просто прилича на коктейл, затова я ползвахме. Ще се включа утре да ви кажа някои други работи. И ще заснема още едно видео за YouTube канала. И след това в 11 трябва да напуснем. Ето така изглеждат замразените храни. Спрем балончетата да се чува. Ето това е джакузито. Аз одеве не ви го показах, но сега ще си полежим малко в него. Вече мисля, че към 10 часа. Нали? Да, към 10 часа. Приключихме, доволни сме. И сега ще си почиваме и ще се включа утре сутринта. Нямам идея как се прави кафе. Има капсули, но не виждам машина, която работи с капсули. Може нещо да бъркам, но това е с филтри като че ли. Няма значение, добро утро, в момента е 7:30. Както виждате, мега много ми се спи и не мога да мисля много адекватно, но вънка времето е доста зле. Да, мрачно е, няма нищо общо с вчера, докато както печеше слънце, днес е доста мрачно, но няма значение, не е толкова важно времето в момента. Това, което исках да ви кажа е, че с нощи си легнахме, мисля, че към 1. Станах нарочно в момента към 7, за да може да заснема видеото и трябва да напуснем до 11, така че имаме доста време. Чувствам се, че говоря супер неадекватно. Да, това ще е от днешното видео. Няма да има най-вероятно какво да ви показвам повече, тъй като след като оправим багажите и тръгнем, трябва да отидем до банката, за да си оправим банковата сметка, тъй като има някакъв проблем и не можем да си прехвърлим парите до България, но ще го правим днес това. Искам да благодаря отново на всеки един, който гледа тези видеа. Преди време бях правил подобно видео в общия ни канал, в което пак взех на едни снимки, но там не говорих за техниката, която използвам, така че тук го споменах. Надявам се е било полезно за някой. Ако имате някакви въпроси,
Естествено, винаги може да ми пишете, дали тук, дали в Instagram, може да видите инстаграмите тук, където и да ми пишете, все ще ви отговоря. Другият вариант е да пишете коментарче под видеото. Извинявам се още веднъж, че съм супер заспал, но това е всичко за днешното видео. Благодаря още веднъж за вниманието, надявам се влогът да е станал интересен и ще се видим следващия път. Ай!